Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Рекси! Рекси? Къде е малкият чочко? Ехо? А, здравей! Както казах предният път, коментарът събрал най-много лайкове ще спечели за име на кучето. А коментарът е на Дарина Илиева, който е събрал цели 259 лайка. Като тя е изредила доста имена, но е казала, че най-подходящо ще бъде името Мечо. Така че, Рекси, ти вече си... Мога ли на български? Мечо. А така, ти вече си Мечо. И нека те погаля малко. Честито. Бъгнах играта. А, оправи се. Чакай да те разкарам от този ъгъл, че... Ела, следвай ме. Мечо! Нещо е бъгнал. Или е гладен. Щом се стои до купичката. Айде, яш. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че ако си търсите евтини игри, може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Освен това, тъй като днес ще има Fortnite event, има някаква вероятност да стримвам, зависи по кое време. Ако е по-късно при вечер, няма да имам възможност, тъй като съм на рожден ден. Ма той умряма! Мечо! Айде, айде, спинкай. Аз достатъчно глезоти направих за тебе. Така, нека видим, майко мила, имаме цели 28, даже може би повече бяха, 36 мисля, че бяха в началото, като видях, животни, за които можем да се грижим. Смисъл, мога да взема което си искам животно от тук. Аз буквално мога да направя зоопарк. Имаме две котки. Имаме три вида зайци. Гризачи. Морско свинче. Още едно морско свинче. Хамстер. Гущери. Моля. Костенурка. Друга костенурка. Трета костенурка. Игуана. Оу, синя, тази е много яка. Птици. Папагал, този е доста красив. Този е още по-красив. А този е същия, добре. Риби. Гупи. Angelfish. Много странна риба. И какво имаме? Още една такава. Змии. Иу. Ужас. Майко мила. Да, наистина са уникални създания, обаче са ми много гнусни. Имаме и паяци. Майко. Този е син дори. Черен. Убиец. Когато взема едно животно, мога да го изпращам в хотела. И... мога да му намеря нов дом. Аз колко къщи имам? Зимната, тази, в която съм и тази. Тя тази зимната ми е за продаване, ако не се лъжа. Или за мен си я запазих, не знам. Помните, че ме върна доста в играта, защото сейфа ми се беше прецакал. И по принцип имах и тази къща и куп други къщи. Кралство. Това струва 500 000. И от 14 век. Няма да видя още снимки? Имам една идея, тъй като... кралското ми идва... повече. Не знам. Защо това не го превърна в моя хотел за животни? Еми... с богом пари! Тук животните ще имат достатъчно пространство да си играят, да правят щуроти и да имат пространство. Щото вкъщи, ако тръгна да ги бутам всичките тези животни... А! Здравей! Абе, тук е малко потискащо като гледам. Мечо.
във филм на ужасите ли дойдохме? Защо е толкова страшно? Май объркахме хотела. Добре, игра, ти ебаваш ли се с мен? Дадох 500 хиляди за къща на ужасите? Ама тука животните... няма да се чувстват много комфортно. Айде хубаво, аз ще го почиста, ама... тази мрачна обстановка... аз май не искам да се връщам тук повече. Мечо! Мечо? Къде си? Ох! Идвай! Аз не мисля да оставам тук обаче. Или поне тази къща няма да бъде за животните. Това е прекалено крипи. Трябва да измисля нещо. Не искам да ги вкарвам в къщи, тъй като вече жертвах една стая. И не ми се иска да жертвам втора. А пък и те са много животни. Ох, това, което ще направим днес е да поемем грижата за друго животно в друга къща на господин Морган, който е счетоводител. Той като гледам има хамстери. Добре, отиваме там. Ще трябва да помисля коя къща ще бъде най-удачно да купя. Значи ще отделя повече време и следващият път ще съм избрал къщата и направо ще я започнем. This saying about changing the world. I'm sure you know it. I've already started with myself. Now it's time for my home. Structure and order. They are crucial for my plans. This is how I see it. Cats and dogs will have their rooms downstairs. Охо, котки и кучета. In the attic. Yes. Още животни. It's such a nice room. But it's Мула. Worth it. It's nothing compared to what they went through. What so many stray pets experience every day. Ето такава къща ми трябва. I can't save them all, but a few is more than none, right? Така е. Не бе, не се чеше на чуждо място, бе. Ей! Тук имаме кофи да изправяме, че и малко бокуци да изхвърлим. Има нещо в тази кофа. Олеле, майко. И това сега ще остане или за него, или за мен. Сигурен съм. Тук оградата му е счупена малко. Не мога да я поправя. Пеперутка. Така, нека видим. Олеле, майко! Чш! Избяга. Добре, няма да е за нас. Ето така да ги обърнем насам. Добре. Тук имам някаква задача. А! Да купя такова. Оле-ле! То е много голямо. Добре, тези кофи ще ги преместя ето тук. Така. Мечо! Ходи пи ни малко вода, моля ти се, че гледам си задъхал. Така. $1000 за това. Поставяме. И сега ще трябва да го сгубим. Опаля. Основата отзад. Тук по едно болче. Това предполагаме за птици или? Не. Май не за птици. Тъй като решетката е с много голямо разстояние. Не знам, обаче става и за човек. Добре, нека видим какво имаме насам. Можем да пишем имена върху тези колипки. Влизаме вътре. Мале. Не знаех, че просто мога да го хвърля.
Добре, да, исках само да го взема. Не мога да го преместя. Добре. Да видим насам какво има. Мале, мале. Доста добре направена баня. Мога да разгледам за различни идеи, тъй като тези стаи, както виждате, са направени, а не трябва аз да ги пипам. Ето този офис, например, е брутален, но не знам защо на мене не ми дава стаи с такива форми. На мене ми дава просто квадратни стаи. И аз какво по-интересно мога да направя. Тук има една много-много добре направена кухня. Оле-ле! Този има май наистина много животни. Въй, каква голяма картина, тази не съм я виждал никога. Така, нека му включим всичко. Ето така. Насам какво имаме? Легло. И още едно легло. Тук вече трябва да оправяме нещо в тази стая и в банята. Добре. Трябва да продадем абсолютно всичко. Ето така. Хайде, изчезвай. Това сигурно ще го правим стая за някое животно. Сменяме пода първоначално. Този ще бъде наистина доста по-готин пот. Чест мокет, не знам. Легло за животно. Това изглежда найс. И според мен тук до парното е изключително добро решение. Като имаме друго легло за куче. Така стара много яко. Ето така. Идеално. Това легло обаче, тъй като е по-голямо, ще бъде поставено ето тук. И даже по-добре май да бъде завъртяно настрани, за да може тази част да се използва за нещо друго. Явно тук ще бъдат две кучета. Това е стелчица за купички и такива неща за ядене. Добре, ето тук поставям. Имаме по две хранилки, защо толкова много? Оле-ле, чакайте малко. Това пък е кутия за котка. Защо не е розово? Направих я много яка. Това за котката обаче... Къде да бъде поставено? Ами ето тук освен. Като продължение на този ъгъл. Имаме играчки. Това е за куче, поставям го ето тук. Този буквално си прави хотел за животни. И аз искам така, само че е в различни стаи. Ето така. Ще ми трябва кафяво, тъй като леглото е кафяво. Всъщност може и ето така да стане, да. Съчетава се добре. Поставям го и го изтървах. Добре, че се е запазило в този тукъгъл. Имаме хранилки, които хранилки не могат да се поставят върху това. Чудесно, направо невероятно. В такъв случай това ще бъде преместено ето тук. За да може хранилката да дойде така. Това е за вода. Ето така, да бъдат еднакви. И тук ще поставя другите две. Като тук може да използваме сив цвят. Ето така. Мале, много ще се пренатъпка с доста еднакви неща според мен. Имаме катерушка за котката, която е наистина огромна. Добре, как се очертава това да бъде съчетано в толкова малка стая? Зо, погледнете го това нещо. Това ще бъде поставено тук. Няма къде друга иначе да бъде поставено. Къщата на котката ще бъде преместена до хранилката на кучето. Или по-скоро ето тук във ъгъла. Не знам какво са си мислили създателите на играта. Ама определено това не е било, нали, най-доброто решение. Да се съчетаят
котки, кучета и какви ли не други чудеса в една стая. Гледайте сега колко много играчки имаме да вземем пък преди това. Това какво е? Аха, такова за котката. Това освен някакво е така да го сложа под ъгъл. По друг начин няма да се съчетае добре. Това е място за ходене на туалетна. Тук ако котката скочи в него, направо ще си скочи в знаете какво. Тук ако го сложа, пречи на тази врата. И най-доброто решение е да бъде поставено тук. Още една котешка колиба. Като тази може да бъде мъжка. И могат да бъдат сложени една до друга. Тъй като смятам, че това ще бъде най-доброто решение. Вече двете кучешки легла не мога да ги сложа едно до друго, тъй като ще вземат наистина много пространство. Тук имаме килимче за кучета. Може да бъде поставено ето тук. Да, доста добре стана. Хранилки за котките имаме. Ето така ще ги сложа. Доста по-мънички са от тези на кучето. Опаля. Столче имаме. Това столче щеше да бъде добре да го поставя тук, между другото. Така че тези хранилки леко ще ги попреместим насам. Малко им идва далеч от леглото, ама какво да направя. Трябва да съчетавам някакви наистина много странни неща. Аха. И сега изведнъж трябва да редя огради, сериозно. Ето така. До тук. И тук сега да поставя... Айде де. Аха. То се поставя на принципа на изрязване. Ето така, просто да не идват насам към туалетната. Айде, затворихме го мечос. Иначе тези тапети добре се съчетават с пода, така че няма смисъл да ги пипам. Имаме си лампа, всичко е точно. Наистина не виждам по-логично решение от това. По принцип предполагам с тази ограда са целяли да разделят котките от кучетата. Но моите котки нямат проблеми с кучето, нито кучето с котките ми. Така че ще се научат да живеят заедно. Пък и някак си вратата е въгъла и не си представям как мога да сложа оградата. Ако буквално не я сложа просто ей тука. Пък и котките тази ограда би трябвало да я прескачат без никакъв проблем, ако питате мен. Той кучетата като пораснат. Така, сега трябва да изкъртим всичко в тази баня. Опа, и това трябваше да продам само. Ето така. И започваме. Имаме плочки. Като... са два вида плочки. Ох, стига бе! Добре, гледай сега как ще го направя. Ето така, мисля, че стана добре. Чакай малко. Това е за тавана? От кога мога да слагам на тавана? Моля! Е, толкова се постарах за той. Вашата семка! Опаля! Ето го и оборудването за банята. Това гигантско чудо на чудесата. Имаме този ъглов шкаф, който смятам да бъде с този цвят. Ето така. Имаме нещо за градината да правим. Ще поставим един шампуан за кучето. Имаме някаква саксийка. Поставих я ето тук. Този кош идва тук. Ако някакви букуци трябва да се изхвърлят, просто идваш и... да ти е по-лесно, а не там във ъгъла да се мушиш едва медвам. Кърпи. По-тъмни кърпи ни трябват. Тъй като на светлите много личи мръсното. Поставям ги тук. Имаме този рафт, който ще бъде съчетан с... ъгловия шкаф. Поставям го тук. Върху него можем да наредим още кърпи.
Ето така. Още ли имаме да вземаме? Да. Готово. Това е за малки кучета баня. Ооо. Колко сладко. Поставям я тук тази баня. И имаме само ето това още да вземем. На стената не ми харесват обаче плочките. Така че ще жертвам малко от своите пари. Ще жертвам трънки, не ми позволява обаче. За жалост не ми позволява. Но все пак мисля, че стана добре. Я дайте да я доразгледаме само. Тук има една огромна спалня. Оу, тавана, мале! А, имаме още на тавана, супер! Игаде, трябва да продавам абсолютно всичко. Тази прекрасна киностая ще стане зайчарник сигурно. Моля! Защо? Рип. Мале, тия книги как са ги набичили тука? Олеле майко. 20 кинта е едната. И това трябва да продаваме ми готово. Разпродарох всичко. Определено ще бъде зайчарник. И олеле майко. Това е гигантско. Майко мила. Но изглежда брутално. Наистина. Оооо. Това е толкова сладко. Готово. Лелей. Леле. Къде ще го дяра това? Това е дори още по-гигантско. Тук ще ги направя всичките в един стил. Ето така. Това почти не си личи. Но нека бъде такова бяло. Това е по-малко. Ето тук, за да не пречи на ключа за лампата. Лампите ще бъдат ето такива. Нека ги поставя по една точно на тези неща. И ще ми останат три за посредата. Ето така. Супер! Имаме да вземем това. Терариум за хамстери. Той ще бъде поставен тук. Точно до другия. Готово. Идва малко по-напред, ама нищо. Дерете са той къде да го дяраме? Ето тук. Само че друг цвят, нещо не го оцелих. Сиво. Добре де, това не е сиво. Моля. А то май от светлината го променя. Не знам, и останалите изглежда така. Май. Рафт ще бъде поставен тук между тези двете. За някакви прибори. Легла имаме. Тези легла мога да ги поставя дори вътре, така че ще се възползвам от това. Тук няма къде. Ето тук. И другото ще бъде в този ъгъл. Готово. И едно килимче. Което ще бъде по средата на стаята. И вече съм готов напълно на 100%. Премахнахме якото кино и създадохме този зайчарник. Какво правя? Слагам храна. Това без диска го натиснах. Тук нямаше ли врата? Май не. Еми добре. Да завършваме тази поръчка и ще получим цели 10 000 долара. Превърнахме тази спалня в кучкарник. И този прекрасен таван в къща за хамстери. Добре. Този човек определено е маняк на тема животни. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте новия в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.